нищо не пипаш. Снимаш облаци. Не пипай там. То се снима на камера. На камера ли? Easy love. Love? Easy love. Защо не снимаш аз как пеем? На банана. Ама нали е на камера? Да, бе, да. Добре, Дали не. мига тук едно червено? Да, мига. Браво. Добре, де. Дай. О, по-бавно го мести. После ще ни стане лошо. Облаците на тази. И тази цигания тук я снима. Тя без да иска. Тя пречи на всичките облаци. А ние ще ходим на море. Ето, вижте сега какво хубаво време ще имаме. Море, Да, бе. облаци, чудеса. Обаче ти с рокличката, она е синята. Она е синята, ще искам да я облечеш. Дай малко за мен са по-добре. Кажи, Нушка, къде отиваме? Не е ясно. А? Не е ясно. На море, на планина. Отиваме да ядеме. Знаеш ли, че умирам от глад, да ти ме държиш гладна. Гати и слънцето. Гати. Направо страшно. Направо не има такова слънце. Ти виж, това е по-голямо слънце от мене. Да. Айде ядеме. Чакай, къде да спра тук, виж, че няма така. Та-на-на-на-на, тан-тан-тан-тан-на-на-на-на, пам-пам-пам-пам-пам-пам. Кой е това, Нушка? Опа. Ленинград. Ленинград. Да. Еми, дръжиш. Направо съм се осведомила. У девушки главная это глаза. Если кто против, то я лично за. Ноги должны быть Италия. Ну, и так далее. Ну, и так далее. Ну, и так далее. Ну, и так далее. Нушка, пичаме с 120 ограничения. Не. Цветелино! Добре, аз мога да Айде, няма. Престани. Престани. По-леко. Той е много далеч. Мъжкото е... Комплексная как обед. Если кто против, то я лично нет. Хоть куда, хоть вандалию. Ну, и так далее. Ну, Абе, престани с тия чесачки, бе. но, и так далее. Я виж там. Селото как си добре. И так далее. Лариса, Тома и Маша, Женя, Полина, даже Наташа, Ира и точно Амалия. Ну, и так далее. Ну, и так далее. Ну, и так далее. Нушка, снимай цигани като отзад катона. Не. Снимай катона, де. Не. Снимай катона. Престани. Аре, де. Тук ме задминаха всичките коли, тя ще ми... Добре, ограничени 80, ние караме с 110. Все. Какой-то секрет, если кто против, то я лично нет. Ох, заболяме ръката, айде спри го. Натисни го копчето да е. Кое копче? За снимане. И тому подобное. И тому подобное. И тому подобное. Абе, тия нямат сбивки на магистрала. Аре бе, карайте бе! Аре, поне като ще ми пишат так да ми го пишат за... Няма да ти пиша так тук. А трябва да ми... Ще има да заработваш на магистралата. Абе, Защото аз не мога, бе.
Абе, Престани. Защото всичко си. тебе ще заведа. Аз като заработя на магистрата, после ще заведа в Кайро в екипата да те предлагам на пазар. Да, бе. Ето ги опитите. Живееш ти.